Какво значи ензим? Какво значи фермент? И какво значи каталаза? Катализирам. Има ли разлика в тази терминология? А това е в сърцето на пчеларството. Каталаза, катализирам, е ускоряван в неорганичния свят на Земята. Ферментирам е същата дейност, върши, но само че при органичния свят, при гроздето, при плодовете, да ферментира, да се получи спирт и въглероден двуокис. И при животинския свят, при човека е ензим. Тоест тези три неща, които ние в пчеларството ги употребяваме, имат белтъчен происход, имат за задача да ускорят процеса, биологическия процес и накрая да останат непроменени. Чуйте ме, първата стъпка, която аз започнах, е следната. За да вода борба против неверните методи и неверното пчеларстване. Защото сега ще разговаряме за космическите енергии, които влияят на живота на всички и на пчелите. А пчелите са 80-90 на 100 под възприемчиви всичко в живота, отколкото ние. Толкова много пъти се повече ни превъзхожда, защото те чрез своите инстинкти в продължение на 140-150 милиона години са възприемали чрез дразненията рефлекси от там инстинкти. А ние само 6 милиона. Или те, когато са били на 6 милиона възраст, човека е бил, може би, комар или нещо, таралеш или още се не е развил. Аз ви моля да ви призная, че всяка моя дума носи отговорност за, че е покрита с истина. И то до тогава, когато съм успял според силите си да извлека от науката и от практиката, или т.е. от живота. Но печалбарски, нездрави мисли, кълна ви се, че няма. Чуйте ме с какво искам да започна. До това беше само ей така. От тук започвам, като се явявам при вас. Това е са древни, от древна литература, китайска. Благодарение на теоретичните изследвания и практиката на много поколения хора при хилядолетията знанията са били непрекъснато обогатявани, развивани и усъвършенствани, за да се превърнат накрая в неразривна по своята логичност и съдържание система. От този процес можем да видим колко строго са се отнасяли древните хора към писмените послания и с каква отговорност пред истината са пристъпвали към писането на книги. Това съм го измъкнал, защото 90 на 100 всички книги съм ги прочел и всичко е 90 на 100 неверно за пчелите. Вижте какви статии ще ви ги посоча. Какви статии се пишат в нашите вестници, които не отговарят на процента и този от Швейцария Никола Беров. И да не съобщавам другите. Аз не съм лектор, аз съм боец за истината за пчелите, защото на тех дължа живота си и моето семейство. И затова ви казвам, аз лекции не изнасям. Аз искам да докажа със всички средства средата, макросредата, космическата, силите,
енергиите и микросредата, какво жилище вътре ще живеят. Тие кошери, ето Средко, който има 62 години, трудов пчеларски стаж, 37 жилища е употребил пчеларски. Казвам, тези кошери са вредни за пчелите. Защо? Ще ви ги докажа. Защото те са от 1855-6 година. Кой ги измени до сега? Тогава знаеше ли се за електрическото, атмосферното електричество, което 30% унищожава пчелите? Имам данни, и а когато желая някой от вас по-конкретно и точни данни, ще дойде при мене и всичко с доказателства. Няма да му губа времето. При вас съм с цел да не постигна нещо, да разберете, че тези микрожилища са вредни за пчелите. Позволяват и облъчване, и обем, и да не се развиват пчелите, както е по техните инстинкти. Там феромоналната активност е грубо нарушена. Абсолютно. Ние, много малко от нас познават същността на феромоните и какви са тия секрети феромони, а те са основата в взаимоотношенията на пчелите. Затова, защото в момента ми изникна следното, че взимам един корпус отгоре и го слагам отдолу. А затова сега ще ви покажа тук, все едно взимате сърцето и го слагате на коляното. Защото на пчелното семейство трябва да се гледа като на един организъм, който е свързан по възрасти и по физиологически способности. Да довърша още 3-4 ребра и ще преминеме тук нататък. Те са смятали за книгите, че не бива поради недостатъчно изясняване на нещата да оставят погрешни тези и описания в книгите, да след излизането им на бял свят да предизвикат погрешни възгледи у обществото, а грешките да се предават на следните поколения. Древните хора са писали трудовете си с изключителна отговорност към бъдещето на човечеството, ръководени от принципа да не говори за нещо, което не разбираш, да не пишеш за нещо, което не ти е ясно. Духът на този принцип постоянно ме води и учи. Нищо безотговорно написано да не се оставя на поколенията. Има в нашите книги и в нашите списания пелетов способ. Златна питка. Онзи ден, като чета на Никола Беров, аз вика открих защо има синдром. Защото пчеларите не знаят. Защото те не знаят, че липсва прашец в кошера да едат пчелите през зимата и затова умират. Моля ви, аз никого не искам да обида, но той е престъпник по отношение на пчелите. Ако някой от вас знае, може веднага да потвърди. Но ако не знае, ще говори при мене. Пчели през зимния период не едат прашец. Пчели през зимния период така са си приспособили през лятото храната, че белтъците да бъдат залегнали в масното и белтъчното тяло и са ги изменили в колоидни съединения, албумини, глобулини и пептони, за да не пълна червото, колеги. А той това нещо не го знае и нямам право, за да не му, да,
да му стиснем ръката. Защото виждам тук млади, млади хора, които четат и викат, пише, пише. Така, при мен идва също една група млади хора. Затова съм дошъл тук при вас. Аз искам да ви кажа още нещо. А, това е по отношение на днешния печат. Аз мога да ви съобщам още. Ако и дойдете при мен, ще видите температурите как влияят върху развитието на челния организъм. А той взима две питки, пише го и вика, незпечатлето не знаят пчеларите. Две питки с маточници предизвика и ги изкнася студена стая. Да му видите акъла, възмущавам се, колеги. Това е престъпление към младото поколение. Место има там строго определено за обмена на веществата, температура, особено са чувствителни маточните плодове за майка. Така, аз искам да хвърля 2-3 минути за историята, живота на пчелите. На Земята живота се е породил благодарение на центъра Слънцето, който излъчва енергия, слънчеви лъчи, фотони, електрони, нема се спира. Но всичко и растителния свят, 3/4 и животинския 1/4 живеят благодарение на тази енергия. Всички много милиарди космически тела, планети имат своя енергия. Земята има страхотно земен електромагнетизъм, който се противопоставя на близките, на Луната, на Марс и т.н. Този електромагнетизъм е основата. И ако в халупата, ето е, не влиза електрическото поле на Слънцето, клетката на Фарадей, то електромагнетизма на Земята влиза, защото не може да стане обмена на веществата в самата клетка. Тази ионни отрицателни предизвикват взрив, а свеж служи атома на желязото, който е в хемоглобина. И се получава в клетката прозорец на нейната мембрана, натриев карва храната и т.н. и т.н. Но без това го говоря за електромагнетизма, който влиза вътре в клетката на Фарадей. Историята счита, че живота на растенията и на пчелите е началото на юго-източната част на планетата, т.е. към Индия, Индонезия. Ето този район. Понапрегнете се, колеги. И пчелите са започнали в естествени халупи, цепнатини, камъни и т.н. пещери и т.н. Милиони, милиони години. Тук ще ви посоча. Ето и сега на дървото е тази гигантската индийска пчела. 2 метра дълъг, една пита само. 45-50 см дълбока. И когато се напълни, тя преминава на друго место, странства. Средната, която е минала вече и е странствала през Азия, тук през Египет, през Гърция, Кипър и идва Испания и се връща покрай Австрия и тук е такъв завой направила. Та е от типа на средата и се е приспособила вече в райони. Бегло го говоря. Но малката пък най-дребната прави само една длан и от едната страна питата само от едната страна има килинки. Тоест, това е началото, само маркирано, разбирате ли. И така са се заселили пчелите. Но идва ледниковия период,
Цела Европа, тук е ледников период, който те напускат, умират, напускат. След това наново, след милиони години се връщат. Наново. И така се обособява Карника, египетската, сирийската, кипърската и тънататък, и тънататък. Само маркирам. И сега, поидвам на... отговорите, които... тук не пропуснаха ви, казвам, моля ви, извинете ме. Ето земята, пораждането на земята. Преди 3 милиарда години същата е била монолитна. Само едни канали водни, които след това са се разцепили и са образували континентите. Нейното вътрешно твърдо ядро е няколко хиляда пъти повече в тежината си от течната. И то излъчва именно тази силна, този силен електромагнетизъм. Така. Сега идвам всички въпроси, които ви ги разглеждам, само ги маркирам и най-любезно ви каня двама човека, трима човека, всеки ден пенсионерските ме дни са само с това. Слизам долу в приземния етаж, там е академията. Той е идвал много, много, много пъти. И Грозданов и Михайлов са идвали хората там. Това с цел не го правя абсолютно с други цели, освен поне малко да допринеса за истинската биология. Затова не взимам никакви пари, нито за лекции, за нищо, за да не отида в строя на печалбарството. Да не ме обвинят. Ето едно семейство с нормален обем на жилището. Ето тук. 24 рамки. Същите са при едни и същи условия. Дълбоки са 43, 20, а 30 см широк. Тоест, старото им име, където го нарикаха, това е украинската. Обърнатата да дамба. Колеги, всички естествени жилища, които съм ги открил, а това са към 41 харлупа съм и разрезал. 41 харлупа в Белоградчишко и Ямбулско. И всичко това нещо, включително и ето на улица Кракра, Пернишки, на турското посолство, под стрехата ме извика Централния пчеларски съюз, за да сваляме един 3-годишен рой. Изградил 2 метра пити, 5 пити и 40 см надолу. Въпреки че надолу е имал повече хубави условия да заздрави своето жилище. Защо става тази работа? Ние голямо надежда имам в този колектив. Вие трябва да бъдете много силни хора. И без да се страхувате, това до сега не е било верно, защото науката не е била така открита. Преди 100 години Софийско поле отгоре не е имало такава електромрежа, както сега е има, която унищожава пчелите. 75 на 100 тая такава електромрежа унищожава майки, които се отглеждат, които се оплождат само първата половина на годината, втората не се опложда. На пилото също. Ние когато, тук сега обясня, ще си поговориме за феромоналната активност. Какви са тие велики приказки? То е обикновено секрет, който мирише взаимно, потиска или увеличава активността на жлезите и т.н. Ето го това жилище.
едно пчелно семейство, нормално развито, си има по средата пило. И академик, много такова университети там и в Америка, и в Съветския съюз бившия, и на други места доказват, че и зайтон от Индия доказва, от Япония, извинявайте, че когато храната на пчелите е близко до пилото, тогава пилото се храни на точно определеното време и е най-хубаво, най-силно за пчелите. Защото пчелите като отделят млечице, без да искат, отделят огледалца восък. А восъка се отделя при 31 градуса. И ще видиме кои пчели се намират тук сега при 31 градуса. А той се отделя, капката е при... А винаги пчелата е с 1 градус повече от околната. Значи пчелата има 32, течен восък излиза и 31 градуса. Такъв е състава на този секрет, че да може да се втвърди. Ако аз пчелара слагам по средата, където е 35 градуса, пчелите са с изключителни трудности вентилират, за да го понижат, за да се втвърди. И като го сложат и го построят килийка, тя е деформирана от топлината. Но това за нас ние не виждаме. Ето за това аз се напрягам тук като... Не знам какво си. Аз ви пак ви моля. Моля да ми извините, но аз говоря дори с болка. Защо колко години от тия 62 години аз съм мъчил пчелите? Нищо, че съм имал до 800 кошера на това време. Делон 200, Дадам Бат 100, многокорпусни 96, три майки, многомайчини семейства съм правил и т.н. Отровата ми е най-хубавата в България. Не е жив още Шкендеров, професор Шкендеров, да докажа, но имам документ, че оценката му е такава до Софарма, писмото му. Говоря 100% чисто, за да може младите хора да разберат това нещо и ако ме търсят, аз съм на техно разположение. Ако се създаде в България 10 души гнездо, което да преобрази жилищата, а това е средата на пчелите, тогава няма да говорим за синдром. Няма да говорим, защото те така си подреждат. Ето сега ще видим как едно семейство подрежда своите атрибути тук в това положение. По средата то, защо слага по средата пилото и се майката го снася в кръг. След него започва това по средата и то почва да го запечатват пилото. След него идва по-старите личинки, след тях по-младите и накрая, най-накрая са яйцата. Защото тя е починала така, втори ден, първи ден запечатване, ели какво си, така. След това почват хранителните запаси. Какво ги правят? До пилото слагат първо прашеца, пресния прашец. Когато четете, отворите и виждате, значи моето семейство не е нито му тясно, нито му е студено, работи нормално. Микроклимата му в помещението е отличен. След него имаме синьото, незапечатен мед, който е пренасен отстрани, преместван няколко пъти, незапечатения мед, за да може да се ползва
за кашичка веднага и най-отгоре за печатения мир. По средата, гледайте, 34-35 градуса при пилото. Извън пилото е 33, през прашеца 30, 27 е най-накрая при меда. А защо е така? И това е това помещение. Представете си, че това е кошера. Тук по средата пило 34, тук 33, тук 27. В едно и също помещение. Челите са подредени, колеги, по възрасти. Челите са подредени по възрасти, защото като се излюпи, почва техното развитие. Хистологическите изменения, науката, която се занимава с изменения на тъканите, доказват, че чела, която се ражда сега, се излюпва, и чела петдневна, има разлика в развитие на жлезите и на цялото тяло по азотните съединения, които правят аминокиселините, незаменими и заменими, които сформират кое? Отделните белтъчни клетки. Значи, в главата имат 92% петдневните, в гърдите 37% повече азотни съединения. В колема има 74 коленчето, а в цялото 67%. Тоест, как е станало това нещо? Това е ключа на пчеларството, моля ви. Ето сега, излюпва се малката пчела и никога не се връща в собствената килийка да я търси храна. Никога. Не, това е доказано. Това, защото знае, али така ще казва, знае, че там нема нищо. А отива в съседната и се мушка в съседната килийка, защото мирише на протеин, като отида и се излиза. И излиза, защото нема какво да яде. И идва, ето къде, при старото пило, от 3 до 6 дневните, където хранат с кашичка, с белтъци, и си напълва гушката с тази кашичка. И се връща обратно и ляга. Върху запечатаното пило, една пчела на две килийки. И топли пилото и се топли, и то е инкубатор с топли нея. Ако времето е много топло, вместо 35 пчелички да бъдат на 1 квадратен дециметър на 100 килийки, стават по-малко. Ако е по-хладно, повече се сближават. И така, до шестия ден нейните жлезички стават вече нормални и идват вече да хранат с кашичка. От третия ден отиват да хранат с кашичка до шестия ден старото пило. През тия 6 дена жлезите устряват бих нарекал и отиват при младото пило, за да го хранат с млечице. Връзка! Ай, разрушете! Вземете тоя корпус и го махнете хора. Специалистите! Ако съм до вас, сме например на сети, ще те набия да знаеш. Приятели мои, разрешете ми така, защото после почивам, като ми давате възможност да се усмихна. Аз не съм толкова жесток, колкото както ви говоря и се. Нали така? Добре. И така, продължаваме. Ето, цялото семейство, колеги, е по възрасти. Тук са челите, които ще строят. И когато решите да сложите основа по средата до пилото, много ви здраве. Ще го построят, но с изтощаване, с намаление на живота им. Един ден на пчелите е равен на 2 години човешки.
Една пчела средно през лятото, така е изчислявано от институтите, живее средно, а и рьош, никел, вейпел също са доказвани. 35-6 излитания при усилено недосбор изтощава пчелата. Значи, съпоставяне. Един ден живота на пчелата се съпоставя с 2 години на човека, който живее 70 години. Та, ето, ако се борите за 2 дена да ѝ удължите, вие ще направите много голем принос на тия пчели за семейството. А не да им създавате такива непознати, съзнателни или несъзнателни методи, за да ги изтощавате. Небиологични. Небиологични. Тук пчелата, когато излезе огледалцето с восъка и ако трябва да го носи на близко разстояние да го подаде, тя го подава с челюстта. А когато е на по-далече, го сложи под гушката си, за да не изтине. И тогава го носи на по-далечето разстояние. И го предава на пчела, чието жлези, горно-челюстната жлеза, е престанала да отделя инвертаза. Тя е минала млечице, но била е събирала такова нектар. И след 21, 22, 30 дена, зависи обстановката, отива вече и изтласкват се, защото жлезите, възрастта ги кара постепенно всека да изпълнява най... И какво? Тази пчела, да я приеме, че на 24 дена, нейните жлези отделят съставка, която разтопява восъчното огледалце. И тя го лепи. И това, той състав, който го разтопява, бързо изтива. Това отделя вече нейната горночелюстна жлеза, а не компонентите на челното млечце. Ето за това вода кървав бой да не се разместват по старите методи, по старите начини. Ето тук носа схемата, първия на третия, четвъртия на петия и дори преди десетина седмици един наш колега е писал и го пише мнение на специалиста, пише точно технологията по викам и му викам, той ми приятел. Защо си писал тия глупости? Не съм ги писал. Ярала, да бъде, как съм ги писал? И си призна. Ама, ето за това ви четох, колеги, това, че и вестникарите, те може би да не разбират хората, но за да си побутат мнение на специалиста, той го пише точно обратното. Да. Моля ви, като не като друг, като пчелар стар, който сега няма кошер. Аз съм имал 120 пчелни семейства тръвни. Всека година по 360 тръвни рояка съм хванал. 9 години. Към близо 3000 рояка съм хванал. И ми е много чисто и знам какво точно е. И като съм бил строг към себе си, не да правим никакви такова. И ще ви кажа още нещо. Преди 2 години един приятел му казвам, никога стреми се твоите пчели да живеят на нови пити, защото восъка е над 180-200 съставки. Той има въглеводороди, масни киселини, естери на тези киселини, а естерите са съединения на киселини, масните с алкохоли и свободни алкохоли. Тези съставки
иска точно определено. И е, запомнете, той не е проводник на... Той е диелектрик, не провежда ток. Защо бе? За да не може да пробива ето тези, ето тока, ето тези стрели. Пробива. Защо са шестоъгълни килийки? А ако е стара питата, останали са какво? Люспи от храна. Те поемат влага. Влагата допуска вече тока и мухала, и увеличение на кърлежа. Всичко отрицателно. А тези ви посочих моите тръгни, където са 3000, за да ви докажа как зимуват на чисто. Дебелината на килийката, колеги, на стените, вземете 1 милиметър и го разделете мислено на 100. И взимате 5 лищенца папироски. Това е дебелината. А дъното е па само 2 лищата, да могат да се виждат, да могат да контактуват. Вибрациите, тока да може без да минава ток. Те са изолирани, защото всека пчела е електрически заряд. Стомаха е отрицателно заредена, а гърба положително зареден. Почини. Не, моля си, точа, аз не знам дали така възприемат колегите това нещо, като дали съм ясен. Нали? Но, колеги, аз ви моля да разберете, ако някой записва както тук, ще дойде ден и ще кажете, ония човек е избързал и е видял по-рано от нас тия неща. Защото на 50 години ме пенсионираха и само с пчели, съвременно пчеларство, подвижно на фургони, на платформи, без да ги свалям, без да затварям нощно в само време. Моите платформи са в град Сливен сега. 3 платформи по 50 кошера, който иска там да ги види. Всичко съвременно съм правил. Който иска да види 60 прибора за отрова, при мене най-модерният начин за производство на млечице. Елате, колеги, нищо не крия. Искам да предам това нещо. И затова започнах с космическите енергии, защото от тях зависи живота, не само на пчелите, но пчелите са най... От всички други животинки и са възприемчиви и реагират на измененията. 54-та година съм калфа, притъсва си на бащата на жената. И той работи, аз съм хамалин. И след това да, аз съм белгарчишко. Като почнаха да хапат. Ама хапат? Викава ми, защо така ме хапат? А той ми вика, те така говорят там, ще вали дъжд. Като само след 2 часа от Сърбия се показа облака. Те прогнозират зимата каква ще бъде. И ако искате от есента да разберете каква ще бъде зимата, по какво ще познаете, какъв клей, къде го слагат, дали на долната прелка, на горната прелка и т.н. От количеството и качеството на клея може да разберете как се готвят пчелите. А сега... Може и по кошера. Кое? По кошера, по кошера. Да, сега прочитам. Сега чуйте ме, колеги, моля ви. А сега да прочитеме, то е образ. Това червените неща са търтеви полета, търтеви килийки. Питам сега, ето тези търтеви килийки. Какво означават биологически? Пчелар, който отвори кошера и не може да прочете по миризма, след като почне последователно
да чете, защо тук е прашеца, защо там е еди кой си, защо там е еди кой си. Трябва да се учи този човек. Защото тръгнеш ли към пчелина, трябва да отидеш там с чисти мисли и немръсни ръце. Винаги да си чист, а не с разни придобивки в мозъка. Това, ето, виж, търти. Тук отдолу също търти. Ама това са при две различни семейства. Ако е стара майката, аз имам извадени там при мене към 13 негативни условия, кога става рано пролето, причини за рано пролетното пило. Към 13 причини, като се започне старата майка, защото есенно време, октомври или ноември, отварям и гледам питата с прашец е почти пълни са килиите, 3/4 догоре. Какво значи това? А другия кошер го отворя, половин килиите са с прашец. Може ли да ми отговори някой? Този, който е с половин килиите, това е млада майка и е осеменявала до късно, защото има млади пчели силно пролета. Тази майка ще почне спокойно по-късно. А старата майка е рано свършила с пчелите. Ама като казвам стара майка, тя не командва, а командват феромоните, които излъчва тя, които излъчва пилото. Първичният фактор по феромоналната активност, секреция, това е майката, която обединява и потиска развитието на яйчниците от пчелите. Но запомнете, колеги, всеко силно семейство с хубава майка потиска яйчниците им. А 10 до 25-6% от пчелите на това семейство имат развити яйчници и гълтъчни жлези, анатомически тартовки. Но не се проявяват като тартовки, защото това са резерв при случайни негативни условия да бъдат първите, които да запазят жилището, поколението. Ето такива открития са направили последните изучавания на живота на пчелите. Като отворите, ще разберете. Значи, сега тая пролет отворите, ще видите, че има половината са с празни пити. Тези ще по-късно ще започне, това е младата майка, младите пчели и ще започнат по-късно, спокойно. Те оценяват. Никога да, трябва да изхвърлите от вашия език досегашния престъпен подбудителното подхранване. Ще подбуждаме ние тие финни майстори на операцията като най-добрият доктор, който оперира. Ще учим аз да му давам акъл. Те предчувстват всичко, колеги, и кога да започнат, знаят, че за тях до март месец, до 5-10 март, до тогава, ако си ги заземил спокойно с храна, никакво пипане. От 10 март стесняване. От тогава започва умерено развитие. По 20 яйца, 30, 50 постепенно. А от 10 април почва изумително бързо. Значи просто поразително бързо. За един месец сменяват старите пчели, за един месец развиват се за първата паша. Това е среден размери, ако има някои изключителни неща, това не значи, че е така биологически. Така. Значи,
старата майка, пролета ще започне горе да затопли с, и горе ще снесе яйцата, ще почне горе, да, защото са малко пчелите, и по-рано ще започне да снасе мъжко, за да може да направи роя. И не е да смена и да освежи семейството. А младото семейство, което е, по-късно ще се развие и чак когато стане полузрело, тогава ще бъде, ще почне да снася тези долу на топлото, като долу ще бъде топло, търделите яйца. Колко има ли време? Това беше 67 часа. Добре. Колеги, аз ви моля, пак ви казвам, аз се притеснявам, че може би моето начин ви каза, може би първото изненадващо такова отношение, но знаете, макнете се в истината на биологията. Това, което ви казах, мога всеко нещо да го доразвие вкъщи. А ако не сте доволни, можете вие чрез други места да се убедите и да кажете не, след като да си пее песните. Слушам. Заповедайте се дни малко. Сега, колеги, имаме възможност да зададем достатъчно въпроси. Темата беше обвеждане на пчелни семейства в различни системи и коша. Сега, тук е един кошер, неговия кошер, и искаме по-подробно какво представлява този кошер, а обаче не да се отклоняваме за други приказки, каква система е, колко рамков е и как подвеждате с пчелите в такива кошер. Колегите, образец има вкъщи. 100 такива са направени в село Габровица до Костенец, 20 в село Чуковица, Радомирско, и в оттатък Правец, село, как се казваше, 3-4, в Калудиро, които ми посещават лекторията всека неделя в 4 часа. Там имат 3-4 семейства, ето къде са направили, това са техните, те са направили и албуми. Единът е фотограф, а другите работят в билбордовете срещу мене на НДК-то отдолу. Ето това е кошерите, за които са. Тука агитация нема, тука биология, колеги. Тука три семейства без да увеличават, без да пресилват. Понеже работят при еднакви условия 24, след това веднага ги разделяш 8, там му слагаш 8 бити и 3 семейства на година се отделят биологически, без да ги подготвя за отводки. Защото не ги ли отделиш, да ги увеличиш, спираш му развитието. Тук се икономисва енергията, която изразходват при многокорпусния. Елфимов, на Кънчо-Кънчов книгата, Елфимов 5 години изследва многокорпусите. Георги Кацаров 74-та година също от Шумака. 30% само заради формата на многокорпусния смъртността е много по-голема. Имам данните. Аз съм имал 96 многокорпусни. Аз не плюе против нито една система. Това е, може да съм най-тъпия, това е за мен жилището, което поне за сега говори на 21 век, за разлика от преди 160 години са направени тия кошери 150. Да дам блата и много корпусни. И никой не си мърда пръста. Без да кажа, работят. Бе, те работят и в дървото е там, у това, у Мухава.
ама за сметка на живота им. Имате ли въпроси, приятели? Още малко. Значи, доколкото разбирам, това е просто да ви обясня. Значи, това е 24 рамков, да говорим на езика на пчеларите. 24 рамков тип дадам блат или лежак, който е разделен на 3 и фактически представлява осмаци. В един такъв съдък се отвеждат или може да се отвеждат 8, 3 пчелни семейства по 8 бити. Така, сега, кое е различното да видим, защото един такъв кошер може да се раздели на 2 и да стане 2 по 12 и да се отвежда до семейно. Тук 3, това е добре. Но... Три не има, грешен. Той се развива и ние взимаме, като се развива, взимаме 8 пити и с майка или пък предварително с маточни сина. И го отделяме, два правиме. А после от тая година вземаха и от двата още по един отделиха, за да се развият. Бъде една майка. Да. За това значи, ако са... Може едно силно и още две, ако имаш случайно слаби по 6 пити или по 5 пити, може да си мубат идеално. И пролета да се такова. Но жилище... Една майка ли бъде? Как ще една майка? Не една майка. Сега, ако е един кошер, може една майка. Ако са се зимували, две майки. Ако е една майка, 10 дена преди да завърши акациевата паша. 3-4, колкото ако искаш 100 майки да направиш, 5 или 3 кошера ще предизвикаш 10-ина дена преди свършване на акацията, за да заложат маточници. По 30-90. И тогава, като направиш работката, хоп, и му слагаш маточника. И ето така става. И то маточници никога от личинки колеги. Никога! Този въпрос, елата заповедайте, ще го разбиеме подробно. От първия миг трябва да се излюпи, в езерото на, ето го тука, първия, който е юроши пал, е пренесъл яйце върху млечице. А сега е много лесно, аз съм и на този Йентер, ето го на Йентер тук. Питам ви, защо маточниците при рояване винаги са от края на питите, а при самосмяна, ето тук са по средата, и при свищевите са къде им паднат, а при рояване... Винаги са около края. Задавали ли сте си въпроса? Затова, защото, колеги, обмяна на веществата, въглехидрати, белтъци, мръснини, става много интензивно. Участват хормони. А тие хормони активизират нещата, а трябва кислород. Затова пчелите са, аз бяха, че са много точни и никога не правят роевите маточници вътре, където нема кислород, а винаги от края. Защото хормоните действат, те са революционерите при отглеждане на майките, при рояване. Не случайно рояването е при най-хубавото време, птеридиновите производни, защото пчелите са функция, зависимост от времето, а през май месец, юни месец, времето за пчелите по отношение на нектар и пършец е най-богато. Пчелите ще завърши това. Пчелите, ако са в този район и има 30 вида култури, акация дава толкова процента мед, толкова желязо, толкова еди какво си, калци. Пчелите взимат от всичките елементи химически, но не този процент. А при месец се взима толкова, колкото млечицето и се иска. Май месец други проценти увеличават. Септември други проценти, колеги.
толкова са тънки в своите прецизност, в своята биология. Ето за това съм пред вас. Така, аз имам два въпроса, за да ги изясним. Единият е, казахте, че не може, а и точно не бива да се поставя восъчна основа до край на пита с пило, като това е азбучна истина и във всички книги, пчеларски книги, това го има. Пък и практиката показва, че няма нищо лошо в началото да се поставя до край на пита за спило. От едната страна, след това от другата и малко като понапреднаме вече във времето през април, когато се оправи, така нататък, може да се постави такава восъчна основа в среда. Вие имате предвид температурните разлики. Обаче, същевременно казвате, че системите кошери, освен голям блат или точно лежака, как се казва, не струват за това, защото температурите в височина са различни. Добре, но същевременно виждаме, че тук и при лентровия апарат, и по друг начин, с подрязване, когато се отглеждат маточници, температурите са различни. Да. Те не са оптимални. Сега кислород, кислород, но ние говорим за температури и за влага. Значи, тъй като имаме подрязване отдолу или ентер или наведен, няма значение как там са пък наредени в налетки, това е противоречие. Значи, от една страна трябва да има оптимална температура за развитие на маточниците, от друга страна те се разполагат по височина на различно място. Как ще решим този проблем? Няма никакво противоречие, дай да се разбереме. Разберете едно. Те слагат върху 2-3 пити от края, защото им трябва въздух. Пчелите са прекомерно много, с резерви, млади, които лежат дори и на прелка. Това е през периода на рояване. Тук всичките точно поддържат до 1/10 колеги температурата, за да се оформи. Имайте и Лисенко е казал, Холифман, още кой забравяйте кои са, че не само наследствеността се приема от майката и от търтея, а се приема и от условията, в които се отглежда, какви условия. Отглеждача, какви всеко семейство има различие в секрециите на пластичните качества и на млечице и на всичко. Всеко семейство е различие. И там се добъват. Не само още допълнително се подобрява наследствеността, но и пластичните елементи в организма на всеки индивид. Тук няма нищо, не правя нещо съм. Тук е точно определено. Пчелите при рояването компромиси не правят. А рояването е един най-тържественият, но втори по сила след събиране на нектар. Нектара, храната е първи инстинкт. Има ли нектар, развалят маточниците и отиват, сватбата е маха, отиват да берат храна. Да. Основите, колеги. Ето, моля ви, приятели, нямам никакви претенции към вас да ви лъжим. Няма на какво да нарисувам. Питите едната линия, има ли? Извинявайте. Ето само искам да разберете нещичко, много важничко, дребно. Тънко много, но биологически има ли сте какво? Аз съм много малко ще грасна. Чуйте ли, колеги, сега. Питата се състои от килийки.
Нали? Не разбирате. Сега, тези къщите, паралелните, ето тези малките, тия къщите, паралелните, трябва така да бъдат, защото са къси и при най-малкото изменение на температурата, ако се удължат удължение, деформацията ще бъде много малка. Пчелите 95% така градат. А ние пчеларите, като гледам при магазините, обърнати така обратно. А тази, ако обратно, е, това ще се изправи. И става много по-лесно деформацията на, на битата, на мозъчната основа. Тая тънко също не се знае от търговците, а и ние не се знае, но е решаещо, защото самата тилийка вътре създава вече друга такова обстановка на, на личинките. Ако е за млечице и за мед, то е лесна работа, нищо. Но за пчелите, защото една година несменени бити, намаляват с люспичките отвътре, намаляват 13% обема, по-малки дребни стават пчелите. 13% дребни пчели. Добре. Да. А защо не трябва да бъдат до крайна пита с пилон? Затова тези трябва да се... Ако я сложиме, представете си, пило, прашец, и да сложиме между прашеца и пилото, или извън прашеца. Какво ще получим? До сега аз съм ги слагал вътре. А ние сега, като сложиш тая преграда, от прашеца трябва да взимат, да пренасят, затрудняват ги крайно много пчелите. Второ, ако извън прашеца, температурата за приградежа на восъчната основа е по-хубава и без усилие, без вентилация ще се втвърдява. Ама ние няма да видиме. Може да се закъснее с час, два, ден, но пчелното семейство ще живее по биологическия, по инстинкт. Искам да кажа, ако може ли да звам. А къде ще, къде да се постави восъчната основа? Чакай, колеги, 2007 година, от този 24 рамковия, отивам във къщи горе при пчелина ми, той е на 500 метра, и гледам, а той съм забравил една стара пита и той молците е изел и мерише. Влезнал на комшията рой, аз немах пчели тогава. Ах, викам, нека да прави какво знае, какво ме интересува. След 7 дена, нали, ме човръка нещо, чака да отида до половината, 12 пити е изградил без рамки, така, така, с лабиринти. Викам, добре, нека да прави какво знае. След време гледам напълно, викам, избивам му страничното дъно. И на друг един празен и стават 48, два дълги, разбирате ли? И ги оставям да работят. 38 пити е изградил и е работил все при едни и същи условия, колеги. Аз ви моля, ако такова, само едно разбере, пчелите много повече ще живеят, много по-здрави ще бъдат, ще се борят с всички негативи болести, ако вие им създадете една площнена на етажи. Защото една пчела е дълга 18 мм. 23 см е многокорпусния. Горе-долу 13 етажа. Ако речем аз да изнесем една турба цимент до 13 етаж. Така е Иван Венер, лека му пръст, подбужда отдолу и изтощава пчелите. Или пък, ако си е меда, както го казват хората, ето отгоре и те дислоцират, ако се наложи от тук да вземат, ще го свалят надолу. Нема такава енергия. А те това го правят пчелите, ама ние нали сме по-умни, нека да вземем от тук да му сложим долу. От долу етаж да бъде много корпуса с меда, за да ги принудим
А нашия председател на дружеството в селото ми, същото и 8-ма година, той взема от Котлански 40 кошера, много корпус и отие какво ги вика, мога пита. И точно служил по един корпус отдолу, колеги с мен. Не са пипнали, защото студени беха зимните вечери. Не са пипнали, само няколко уси са прояви. И така, а горе е всичко празно. И той самия се убеди, вика, ела да видиш какво става. Не само, че физически щеше да ги изтощи, но въобще това не е работа. Да се откажеме от стимулиране. Те имат достатъчно инстинкт да преценят. Стига да има резерв. Още три думи ще ви кажа, че ето тук и ще ми включи моля. Ето да ви покажа различните... Ето. Моля ви, и с това ще приключа. Ако си това не сте доволни, ето различни видове кошери. Дадам блат. Взимам дадам блата и ако обърнем, ето обърната. При дадам блата, при температура минус 15 навън, при пилото е 30, на прелката е 5, а на половината от кошена на дадам блат назад 0 градуса, където нема пчели. Синьото. В същия кошер. Това го не виждаме ние. Само челното семейство е тук 30 градуса. А ето тази пче. Питаха, ето аз е у моя кошер. Ето е тук и всичкото си отива точно нагоре. Неговите параметри е 24-25 на кълбото. Точно отива топлината нагоре, така както е синтезиран восъка да умекне, за да се обработва, да се разпечатва. Меда също да поеме част от влагата, защото меда при това си състояние 20% вода не го взимат, не могат да го преработват пчелите. А трябва да стане 28-32% вода в меда, за да мине през десния канал. А това се получава от излизането на влагата на горе, точно на кошера, който е. Конструкцията, която съм е правил 40 години, съм е пипал ден след ден. И то строго към мене. Към мене. Продължавайте си и всичко правилно. Да, само да обобща. Кошерът всъщност представлява украински тип кошер, доколкото разбирам. Тоест 300 на 475.